Хайде, скоро, обещавам ти. Балкания! Everybody! Кости Само най-доброто от най-добрия диджей Гоги Оригинал. Леко скучае и сама и свободно сега е. Стига ти, нека не знаеш друго за мен. На някой мъж му изтичат очите, наведнъж палиш да и не виждаш. Вече знам на кого ще мирише кожата по мен. Скоро по всички плажове в страната, скоро по всяко време на нощта с теб. Обещавам ти, обещавам ти. Скоро ще се прибираме по света, скоро ще се целуваме пред кой ли не. Обещаваш ли, обещаваш ли? Една жена си играе с косите, може знак да ти дава, сети се. Стига ти, другото трябва да е от теб. На някой мъж му изтичат очите, наведнъж палиш да и не виждаш. Вече знам на кого ще мирише кожата по мен. Скоро по всички плажове в страната, скоро по всяко време на нощта с теб. Обещавам ти, обещавам ти. Скоро ще се прибираме по света, скоро ще се целуваме пред кой ли не. Обещаваш ли, обещаваш ли? Аз ли те намерих тебе, ти ли ме намери мен? Някой е оцелил най-доброто време, просто да ни събере. Можеше да имаш друга, можех да си имам друг. Някой е забъркал, хубава интрига, двамата за да сме тук. Вие слушате радио, което се грижи за вашето настроение, и това е Радио Кристал.